Днес ще погледнем горивната система на това Peugeot. Имахме един разхлабен захват тук на тези две дюзи. Така, ето този захват беше, болта беше олабил, дюзите подскачаха по време на движение, затова се наложи да ги свалим и да ги занесем на преглед. Прегледани са, отремонтирани са. Така, сложихме ги, всичко 6, но при палене започна много сериозно да клати оборотите самия мотор. Сега ще запалим. Така, сега известно време работи равномерно и след малко започвам. Чухте как работеше мотора, доста неравномерно. При такава работа най-често се съмняваме в ето този регулатор. Това е регулатора на горивната помпа за високо налягане. Той най-често прави проблем и преди ни е създавал такива ядове, но при такова прекъсване се случваше вече на по-късен етап и да мъчи да изгасва. В случая с помощта на познати, на хора, които имат опит също, обсъдихме следното. При сваляне на дюзите и ремонт, вече горивото, което се поддава от самата дюза е различно. Горивото, което връща обратно, също е различно. Затова ни съветваха да кодираме наново дюзите. Макар че всяка дюза се е на мястото, не сме ги разменяли, бяхме ги белязали, се наложи да кодираме наново дюзите. Използвахме лаунч диагностика. Също така имаме и текса, която също можеше да направи кодирането, но при тексата даваше да въведем 16 знака. Имаше малко бърклация, самите знаци са повече на дюзата отгоре, след малко ще ви ги покажем. И текста диагностиката не показа реално вече въведените кодове на дюзите, докато лаунча изкара точно кой код е въведен при предишно програмиране. Затова използвахме лаунча, програмирахме наново дюзите една по една. Това е което направихме. Имаше опция да се програмират 4-те, но това не се получи, даде някаква грешка, затова една по една програмирахме наново дюзите. По време на програмирането буса си дигаше и сваляше обороти, явно си правеше някаква адаптация. След всичко това буса заглади и работи като часовник, така че в случая това е опита, който постигнахме тук. При ремонт на дюзи, в случая поиска на ново програмиране на дюзите. След малко ще ви покажем и снимки с кодовите отгоре на дюзата, ако успеем да ги снимаме, тъй като е малко трудно, и ще покажем точно кои номера отговарят на номерата, които трябва да се въведат чрез диагностиката за програмирането. Както вече казах, кода на инжектора е съставен от 16 символа. На самия инжектор отгоре има 24. Това, което виждате на снимката, долу-горе се вижда, започва с F0001400 на първи ред. Втори ред има 001F1D и 6. Това е кода, който трябва да въведете. След това има 02J11407. Това нещо не се въвежда в диагностиката. Първите два реда 16 символа.